Знам, че не вярвам на нищо, но сега ставам, знам колко зле изглеждам. Но снимаме всичко. Обещала съм си, че всичко ще снимам. Тъй, че да, продължавайте да гледате. Еми хора, прибрахме се в Пловдив, вече в Общак съм. Оправям си багажа и чакам другите да се приберат. Нямам търпение да ги видя, много ми липсваха, макар и за 2 дена. Еми хора, оправихме нещата, сега отиваме да ги подредим в гардероба и ще си включа след малко. Отивам да се скъпа да се оправя. Да си разваля вече тази прическа, което то не е вау нещо, но да. Отивам да се скъпа да се оправя, да се изправя и да заприличам малко на човек днес. Хора, изкъпах се. Сега си изсуших косата. Следва да си я дооправя. И така, общо взето, почваме да си поправяме лицето и косата и всичко. Чувствам се супер добре. Който иска, може да предлага идеи за видеоклипове. Надявам се това, което ви показвам и което снимам, да ви харесва като цяло. Съжалявам за това как изглежда в момента. Косата ми е просто като бомба. Но да, стига за моята коса. Предлагайте някакви клипчета, които искате да видите от нас, освен влогчета, може и някакви предизвикателства. Ще ги изпълним с моята компания и ще се радвам да предложите в коментарите някоя друга идея. Ами хора, изправихме се. Сега чакам другите да дойдат, да си ги видя. И да, общо взето, много се радвам. Всеки път, в който си дойда в Общака, просто знам, че ми приятели и просто обожавам ги. Много лав. Дойде Йогигюл, ще гледам нещо на лаптопа, ще си чилвам. И така. Хора, искам да ми влагате някакви филми в коментарите, защото имам чувството, че вече съм изгледала абсолютно всичко, дали романтично, дали страшно и направо вече не знам какво да гледам като цяло. Така хора, докато не съм забравила, исках да ви подсетя да харесате това видео, да ме последвате и да напишете някой готин коментар. Да. В коментарите може да предложите някое предизвикателство или нещо, което искате да видите. Да. Е така. Еми хора, отново ме гощават със само хубави неща. После що качвам килограми. Ами тя готви супер хубаво. Какво да направи? Майка и тя не мога. Няма как да ги убия. Трябва да хапна. Еми хора, това ще е края за клипа, защото искам да си видя приятелите. Тъй, че ще се видим скоро. Обичам ви и вас. Обичате се ви и до скоро.